Добре, сега да, на хитрата. От 4 минути вече снимам. Ето, той снимаше клип и затова не говорех, да не го притеснам. Затова няма нищо, хора. Все пак снимах клип. Не, че не правих нищо. Тъй, че може сега да спечеля някои герои. Не се знае. Зависи от мен. Зависим. Ако сега не ми вкара, тоя. Не, няма да спечеля герои. Но все едно ще спечеля за купа. Сега можем да започнем втори епизод, зависи хора. Можем да започнем втори епизод за Майнкрафт с Петър Прото. Да. Вече има един клип, правихме с него за първи епизод за Майнкрафт. Намерихме айръм, направихме си кирки. Сега
мислиме план да направим къща или нещо друго, зависи, ако той иска. Ще свърша този епизод, защото ще правим втори епизод за Майнкрафт и довиждане от мен.